Коста, вие с Кристиан Николаев и играем Clash Royale и по време сме на битка. Фак. Ади убити го! И така. Велика България. Ей така, хора. И да, успяхме. Фак. Ако той не умре, ще победим. И пак ще е супер ковцем. Ай, папавяни. Парцакане. Хора, парцакане. Хора. И хора, видяхте на колко аз искам да отида на трета арена, смятам да мина на трета арена. Да, бе, сега беше. Уи, завале! Тос на 6 левел! Защо се беше у мене тосто смал уизър? Бахти! Смал уизър! Сутли! Тос 6 левел, аз съм 4. Надявам се да го победя, аз съм побеждал човеки от 10 левел. Ама не знам дали ще го победя. Не, той ще му победи. Той е силен. Ади, убити го! Скелета. Моля се, не отивайте! То се много силен. Не! Той ще победи! Ще не изкорми! Ще не изнасили този. Той ще не изнасили. И не изнасили. Те на едно. Да. И да не ви хареса.